Па гледам така, абе ти ли си Гоца? Абе и аз съм Яно, вика. Избегал. Оттам и от тогава дигнено за Македония да шета. И тогава пришлете от тебе от мене за Усолом, организацията се отваря. Усолом доле. Имаш ли вода студена? Имаш ли сенки Ako bi gora zgorela, ne bi ja kleti gazele i ne bi drvja venele. Gorole, goro, ubava, che mi negoce vojvoda so svoja verna družina. И едно време нареса, и майката вика, песехи и пиштет. И оттам шета нагоре-доле, терат го, да го фанат. Не го познават. Он Гоце Делчева, кой го познава? Тогава е учител, устил брада, устил кост, не може да го познават. Izveze
вика, Ватко Димитрия, вика, Зора как ќе даде, вика, да не скориш, вика, да се изтеглиме, вика. И после капиша до писмо. Вика, Јано, вика, сега ќе го днеш, вика, това писмо, вика, на Терезиев гоне, на Ромово, вика. Им се отворя пат. Па ние имахме комити, и они имаха комити, па ние производачно повеќе комити. Повеќе комити. И тамо, велам тата, таква и таква работа, викам, Гоце, викам, кажува, викам. Това писмо да го днесам на Терезиев гоне, викам, на Ромово, викам. Последната капка кръв, вика, да не се дава оръжие, вика. Вика, врей, ем ги ни степат, леле, ем оръжие ги ни го вземат. Джоло, вика. А от дойрен, тамо, ай там лодка жи, това арджески Джоло. Вика, Джоло, вика. Печикора има, знаеш, около 3-4 маси такива. Не се пресяя с лодците, не пресяя всички. И пика, и сърдецане, оф, Джоло. Нема на лево, на десно, нема да идеш. Нема да идеш. Сърдецане. Тай ден на държа, тази вечер на държа, други ден на държа. И едно време лодките наредияне. Вика, сбрайца всичките, вика сега, вика. Един съндък велики разковата, вика, пушки, вика, един съндък патроне, един съндък бомби, вика. И аз 3 бомби, 2 бомби изгорех. И вика, като те настъпаме, вика, таковата, вика, колко 3 декара, вика, на широчина, вика, кажакли, вика, ура, а пушите и патроните сейф не вземе у водата, под таковата, под търсите доле, не сейф. Ура, кажакли, веле, ура.
pata, pušiš ten bubnizam, pras, trski samo sa kosa. Pata. Води, лодките, додека имаше вода. Горе-долу под поляната вода. Не вода, дека има на вода. И удри. И вика, ќе ги издеете от та гьоло, вика, преко 10 чекора, вика, да не се изгуби, вика, гръб по гръб да се гледате, вика. Да не се изгубите, вика. От ден, ако фалят, вика, отзор, вика, те го кажеш оръжието, вика. Вика, наредете се, вика, сега да ви избровам, вика. Так, изброи. Вика, фала Бога, и оръжието останало, вика. Бай майка, бе, турците, вика. Църнопяви, он се мраза. Мни ни вика, върховисти. Ни ги вика. Върховисти вика, ни таковата. Он за България теглише. А Гоце Делчев теглише за Македония. И Янен Зандански. Защото он 4 пъти има видео от него. Lele, milo, če do
Знаете, таков човек нема се роде на света, якото Тито. Нема се роде таков човек, паметен. За Македония мачува. За Македония. Да се ослободили самостоятелни. Да се ослободили. За това матч.